Днеска е хубав ден за гледане на филми. И затова искам да предизвикам Лили да гледа моите два любими филма. Единият е филм на ужасите и се казва Коварен, или на английски Insidious, а другият е любимият ми екшен и той е Умирай трудно. Филяк, ти ще гледаш Секси играта, за да се научиш малко повече за отношението между мъжете и между жените. За любовта. Също така ще изгледаш и един филм Тетрадката, който е просто е така, защото съм лоша. Поканила съм си у нас Силвия. Здравейте! Моята приятелка, с която заедно ще гледаме филми за жесток мъжки героизъм и да, ще ни хвърчи тестостерон и под монитора. Приятно гледане, Лили! Еде, здраве! Да видим какво са ни приготвили момчетата. Филяк, кой е този филм, бе? Нали ти казах, бе, брат? Тетрадката се казва. Не е ли сълзлива история? Каза, че гледа хубав филм? Той филм може да е хубав, брат. Просто е някаква романтика, която не би гледал с двама приятели по принцип. Ама колко да е зле? Ще изтренем 2 часа. Спокойно. Взел съм спънки, брат. Спънки е лек. Нали си казах, че нямаме никакво вълна. Какво сега на слънце, бе? Закозих 2 пакета. Брус Уилис. Може да е. И Джоши Брус с един бял потник на всички филми. Маги Гю. Умирай трудно 4. На втората минута вече нещо гръмна. И то с много копче. Ма тези ли го убиха? И къде е Брус Уилис по потник? Не, чакай. И секс. Татко, просто престани. Нали каза, че баща ти е умрял? Ти си пълен нещастник. Кой го Ти беше връзка на баща Не, си. няма. Не се е къпал. Да, той не се е къпал. Понеже е супер да спасява света. Айде да пускаме другия. Да, не мога вече. Филяк, колко време е този филм, бе? 2 часа. Как 2 часа? Те не свършиха ли тия 2 часа? Минали са 15 минути от началото. Светни лампата! И тя трябва сама. Седи сама на тавана, ме няма Няма защо се проблеми. случват такива неща. Какъв е този изрод? Слушай ли? Не, става по-зле. Искаш погледна филм и разбирам какво се случва много тъмно. И защото е супер тъпо! Какъв е смисъл да гледаш такива страшни филми, от които те хваща страх? Ама... Момчета гледат ли? Велик, какво ти май? Влезе нещо в който, брат. Ма ти си чувак, брат. Оф! Слушай, не накрая. Извода. Това са абсолютно тъпи, безсмислени и тотално плоски филми, които първо са нереални, второ не ти носят никакво обогатяване по абсолютно никакъв начин, пълна фантасмагория, неща, които никога няма как да се случат и по-добре да не се случват.
Докато в нашите филми може също да има някакъв елемент на измислица, но в крайна сметка все пак хората се влюбват, женят се. Има някакъв минимален шанс да ти се случи в някакво. Да, или пък се разделят или нещо друго, или са поне неща от живота, които ни вълнуват. Докато тук няма нищо от това. Много ми е интересно какво ще каже Филяка за филмите, които аз му препоръчах. Ето, момчета, филма свърши. Хареса ли? Не беше толкова зле. Да, аз цяло не би го гледал пак, ама... става. И какво ще правим сега? Ами, сега... трябва да гледаме и Секса и града. Не, момчета, ай елате за още 2 часа, ко толкова бе. Велико, ще го гледаме ли? Не, взимам си пуканки.